Здравейте, фенове на Майнкрафт. И това е един български сървър. На мен много ми харесва. Ако влезете, няма да направите никаква грешка. Много си е хубав сървъра. Спално има кит стартер, като натиснете с десен бутон и ще ви даде ето тези айтеми без вълната. Тук ще се взех, както видяхте. И от тук, това там да не е някакъв вулкан. Аз след нещо изкофявам. Тук има дупка. Тук е някой от админите. И сега няма как да се върна. Аре, ела бе. Ела бе. Да много знаеш ти. Страх ме, ще ме убият. Фелеши. Защо па винаги мене ме гонят? Идиоти. Махай се! Нещастник! Супер! Това беше някакъв бък. Нищо. Удари го. Бягам. Скарам, нещастници. Бягам. Щяха ме убият. Да, този Мега Файер, нали, където е сега АФК, е оунера. Той се създал сървъра. И просто е изключително готин този сървър. Както видяхте, PvP дори. Така не мога да чупа. Има хора за сега, иначе има повече, много повече. И това беше от мен за този сървър на клипа и ще продължавам да правя. До скоро!